След приключването на изборния процес, големият въпрос е кои ще са бъдещите депутати, избрани от област Пазарджик, и как ще се разпределят 8-те мандата за нашия избирателен район. ГЕРБ СДС печелят убедително с 29,04%. Очаква се те да имат 3 депутати от областта. Най-много гласове, 5079, е събрал бившият областен управител и депутат в няколко народни събрания – Стефан Мирев от листата на ГЕРБ СДС. Той получава най-голямата преференциална подкрепа в областта. След него се нарежда Дафинка Семерджиева, за която са гласували 4876 души. Водачът на листата Екатерина Захариева получава подкрепата на 1779 човека. Избирателите отреждат второто място в областта за Движението за права и свободи. Очаква се то да изпрати в 50-я парламент двама представители от Пазарджишко – водачът на листата Искра Михайлова и Небие Кабак от Сърница. Очакванията са Михайлова да предпочете Европарламента, тъй като тя е част от евролистата на Движението. Тогава мястото и в Народното събрание ще заеме Осман Мурадов от Нова махала. Той е и част от настоящия парламент. Резултатите от вота отреждат за Възраждане едно депутат място от областта. Това се очаква да бъде водачът Стоян Таслаков. Коалицията Продължаваме промяната Демократична България също ще има един представител от област Пазарджик. Това ще бъде Ивайло Шотев, който водеше листата. БСП също ще получи един мандат. 1157 души са дали своя глас за водача на БСП Драгомир Стойнев. На втора позиция се нарежда Петя Цанкова. Все още не е ясно кой от двамата ще вземе място в парламента, защото Стойнев е водач в Стара Загора и ако предпочете да влезе от този избирателен район, Петя Цанкова ще вземе неговото място. Прогнозите на този етап са неофициални. Централната избирателна комисия предстои да обяви имената на новите народни представители на 16 юни.